2-0 за Грузия срещу Армения. Прекрасно представяне на грузинците през първото полувреме в Ереван. Турция и Унгария играят при резултат 1-1 след първата част. С Бойко Величков сме в студиото. Със сигурност по-чаканият двубой беше този бойко между турците и унгарците. Ние обаче ще започнем с това, което се случи в Ереван, за да имаме достатъчно време в финалната част от студиото да обърнем внимание на двубоя между Турция и Унгария. Сега може би трябва да стартираме с доминацията на грузинците, с многото грешки в състава на техния съперник и от начина, по който хората на Вили Санио се възползваха от тях. Нищо необичайно не видяхме с оглед представянето на отборите. Напоследък, доста време вече, колеблива игра на домакините, по принцип, особено като домакини. Класата си каза своето.